Are you ready? Малка. Are you ready? Малко всички ще ни се поиграеш, ще трябва да ви сте големи. Are you ready, ма? Yes, yeah. How is cinema? Cinema. Ja, wunderbar. Ich kann das auch auf Deutsch machen. Übersetzen. Of course. Start. Hello. Me and my friend Ralza. Olivia. Olivia. We're gonna do the cinnamon challenge tonight, and we're gonna do it right. Cinnamon. Here's the water. More. Give me. Give me more. Are you ready? Ai. Cheers. Happy. He did it. I think he did it. No throwing up, please. She's not gonna make it. She's a pussy. He did it. Не чак толкова гадно. Ама, направо не вярвам какво ми е в устата. Направо, погледни. По-бърза съм. Happy pack. Again. The We're kiss. the best. The kiss. Bravo. Olivia and Tiabro gonna do the cinnamon challenge again. Because they liked it. They are the best. We are the best. This face. The first people that do this. That good. Actually, I'm gonna eat more. Нямам видях цялата няма. Tears in your eyes. Ела, Тоша. I can see them. Да, че няма да е много красива картинка, предполагам. Two girls, one cup. Супер успех! Браво, Ячо! Okay. Втори път! The last me for second time. Какво се не са правят? И аз мисля, че се правят. Много. Парачета. Обаче не мисля, че подобрих рекорда. Искам да изповтиш молеца. Next. И следващите клипки още повече. През носа, молеца. Two girls, one cup. Не мога. Аз още ще се хатна това здравословно. Сега ако ми залепна червата, нищо не знам. Сега е. Не, аз искам да изповтя, аз не за друго. Чакай да махнем нещата.
Айде да ми хабим канилата с повтини. Again, third one. Ама аз ще повтя нарочно. Нарочно. On purpose. Да лепна. This is for all those people who didn't make it, and we make it. 3 times. Should we go one cup? Яко. Не мога вече да твърдам. Като да ви кажа, че не мога да говоря. И то си толкова канела. Толкова да лепна. Too much cinnamon. Дай, жабура. Дай ми вода малко. Ей. Прикривайте, ей. What happens after the cinnamon challenge? Ама ти как че ще го режеш? Добре. Давай. Не стана добре. Не иска. Буа. Буата. И там остана и че си изгоря. Дай малко. Храната плаща. Не мога. Си имаме, аз мога да му правя. Because of the canela. Не повече. Това ще го зреш. Преди миналата седмица ви показахме как да изглежда една дама на бала си. Така, тъз вода, да, тъз вода. Сега, виждате, тук имаме едно русо, модерно русо, като Андрея, като Камелия, като Малина, като Ивана, като Андрея, като Татьяна, като Глория, като Преслава, като Ивена, като Джейна Стоева, като Кондио, като всички са. Боже! Уляса! Ето ни отново след рекордите. Оставихме една Саричка Бритона. Сара ще ходим в Мега Дейнс център в студентски град. Ами пробен бал. Пробната прическа. Това е пробната прическа. Пробен бал. Пробен бал. Ето Пробен бал. Горната част. С един банан. Това е много важен. И какво се чува? Слави. Само тя. Ти си една истинска фолкфория. 94-та година била хореографска на Слави на концерт. 98 на площада. Целувка ми дай, целувка ми дай. Чакай, да снимай банана, бре. Така. Много социалистическо певче. Така ли покажи? Може го пускаш ли след това? Само мъс. Да. Не, такава не. Брат ми има YouTube. Така, Брат ми има YouTube. Окей. иска да направим една хубава плитка. Небрежна леко. Ето Червеното да я направя. вижте как е небрежна така. Фащаме с една ластичка. И банан в главата. Просто ще ви изям двамата. Чакай, завършка на прическата. Не, да. Може да държиш уиски като една глупости, вино като една автентична абитурентка. Фалшива. За който вече е изпитано. Еми то празно за фалшиво. Не, просто аз съм... Не шавна, дай ме да Еми Лайкхаус. Вече всяка абитурентка иска да блести на своята мама вече. Взимаме най-актуалното в фризьорските седи. Рафинирана бяла сол. Хващате слоницата и започвате да... 3, 4, ще я имам, ще я купя, ще си я платя. Извинете за чалката, която ми харесва. Джена, ако обичаш. Джена да ти пусна, брат ми да ти пусна Джена. Да те бях хранила. Така, както виждате, Сара постига един невероятен блясък. Не да идиш пъти. Бананчето леко пада. Гледате... Вижте какъв блясък постигна. Омага. Лицето и колко чисто изглежда. Сякаш Супер чисто бе. Сякаш самата Афродита слязла на земята.
Вижте тук опците как нежно подчертават финия врат. И Всяка дърпат. тюретка има нужда от показване на месо. Най-много съм една буза на какво? Една буза за цената на красотата. Тиквеник. Поръчваме тиквеник с сол, който е най-актуалното. С сол тиквеник. Най-актуалното за... орешките на Сара ето. Най-актуалното за този... Много сме тук в най-голямото модно ателие на този свят. Тя представя модела на Сара, който е с най-актуалната червена рокля за сезона. Вижте тук как почертава бюста с сенчелия бетон, който е така. Тук е тясна, надолу не е изключително дълга, защото все пак тя ще ходи на дискотека. Никой на дискотека не ходи с къса рокля, с дълга рокля. Може да се скъсява при нужда. Става като мини жуп, ето тук се захващаме. В случай, че нашата абитюрентка иска да прави любов на балната си вечер, може да покаже една гърда. А в случай, че иска да прави тих секс, показва две гърди. Показва само една гърда и вече се навиди. Банана падна. Но той може да бъде използван в любовната предигра. Като започнете отгоре. Това е нашия трети модел за тази седмица. Оливия Ротмайер. Тя дошла специално от Германия. Тя е Миледи фон... Say something, Оливия Ротмайер. Да. Вас? Всяка дама ходи с вързана коса в Германия, ако не го знаете. Но тук в България стилът е фолк. И това ще я разпуснем косите. По-високо говори. Ще я разпуснем косите, каза. Извинете за тихия ми говор, но микрофона не се щупи. Така. Първо трябва да създадем модел, естествен. Тя мазна, ма. Давай. Тъй. Ще направим като Глория на концерта 15 години с златни хитове. Как се прави цялата това нещо? Тук се виждате невероятния обем. Обем и остана. Така, тук трябва да прилича на ваджайна. На ваджайна. Ето това. Ще те отстрани. Това не е жълте. Така, всяка дама мога да го прави вкъщи, без проблем. И като съзната отдела и това ще се сенаш много. Те ще се шнова. Ето, тук трябва да направим едно пашо. На коня. На Хан Крум на коня опашката. Обаче си. Фащата тук на арка. Който трябва да това, тя е истинска дама от Ренесансов дворец Германия. Оливия Ротмайер ни представихме този път. Режим. Сега като за финал историята на една стена. Rolling in the deep. Oh. Because I'm black. Da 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 da. Daigo na X. Da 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 da. Ей, много добре. Покойни са за край веднага.